Оригнах се на микрофона отново. По принцип не мислех да правя такъв клип, но уви ще се наложи. Знаех, че това нещо ще предизвика недоволство. Знаех, че ще има хора, които ще се отдръпнат от канала, ще дислайкват. Това е най-дислайквания ми клип, който съм правил някога. И по принцип попаднах на един коментар. Едно момче, сега ще го покажа тук на екрана, беше написало, че може би не съм прав, може би продукта всъщност не е толкова лош за плеерите, че ще има достъпни карти, с които ще могат да играят и всъщност, че може би съм прекалил. Това го приемам като точка, аз не гледам от позицията на плеер и може би там съм сгрешил. Но както и да е, благодарих на момчето за коментара. Обаче попаднах на един друг коментар, който ще обърна специално внимание в това видео. Ето го и коментара. Като искам преди да покажа коментара, да кажа, че нямам нищо против момчето и се радвам, че е споделил неговото мнение за клипа и като цяло за цялата тази работа. Трябва да напиша цял роман, за да кажа колко преувеличаваш и не си прав с нищо отказаното в това видео. По принцип нямам нищо против да се направят клипове за мене, романи и да реагирам на тях, така че чувствайте се свободни да правите каквото искате. Щом не ти допада продукта, го скипвай. Ако въобще си проучил какво е съдържанието му. По принцип не съм проучил съдържанието, просто хванах и дадох 1500 лева за разни кутийки, без да проучвам каквото и да е. Въобще не съм обърнал внимание. Както и да е, разпадна ми се трона. И третото нещо, което ми направи впечатление в коментара, което чак не мога да повярвам, с тези изказвания и с този тип giveaway ми даваш вайб на човек, който ползва това за лесни пари, а ненужните картончета ги раздава като инвестиция за повече гледане. По принцип аз съм в Yu-Gi-Oh вече, имам YouTube канал за Yu-Gi-Oh вече 10 месеца и съм дал доста парички, доста giveaway и така нататък. Дали според вас тези парички не можех по друг начин да ги инвестирам за повече гледания? Дали не можех с тези пари да си платя на инфлуенсъри, да си платя реклами в Instagram, в YouTube, да си купя профил с гледания, с абонати? Аз пък реших да радвам хората колкото мога с моите видеа, да раздавам различни карти, различни продукти, тестета, но явно се е разбрал погрешно. Сега искам тук да отворя една скоба, че нямам нищо против момчето и другото, което искам да кажа е, че аз за 10 месеца в YouTube постигнах всичко, което съм целял. Първо, имам канал, който се развива повече от перфектно за нишата, в която е. Второ, имам много верни съпортъри и абонати, които следят с интерес, които ми помагат, като коментират, като си купуват продукти и така нататък. И третото и най-важното нещо е, имам комюнити от хора, с които мога да комуникирам за различните продукти, както правим в момента. Ти си част от комюнитито и в момента коментираме. И последната точка на това видео ще бъде и края на коментара, а именно, че в началото беше окей и имах шанс за адекватен BG Югитюбър, ама си умряха директно. Съжалявам, че съм изгубил твоето доверие с това, че съм дал моето мнение по този продукт, моето истинско мнение, реално мнение, че този продукт не е колекционерски. И тук ще кажа нещо друго. На мен ми е супер лесно, при положение, че имам YouTube канал, да хваля всеки един продукт, който излезе. И сега тук въобще няма да бъда скромен. И имам възможност
сега даже ще бъда малко по-сериозен, имам възможност покрай мои близки хора, моето семейство в чужбина и благодаря на Господ, разбира се, да зареждам продукти, които цени да бъдат толкова добри, че да ударят 95% от пазара на карти в България. Без проблем. От днес за утре. Само, че това не е моята игра. Има си хора за това нещо, аз не се бъркам в техния бизнес. И като заключение на този клип, Yu-Gi-Oh! Хората не обичат различни гледни точки. Гледах и други опенинги на други хора. Разберете, просто има хора, които имат изгода да хайпнат нещо или пък не. Аз не съм спонсориран от никъде. Аз си казвам, този продукт ми харесва, ония продукт не ми харесва. И така, това е.